Аз обикновено виждам, като много ме ранат, виждам по къщите се прикривам. Бягай! Не знам защо, но изведнъж много не говоря, и аз не знам защо. Изведнъж замълчах така. Още малко и ще минем това ниво. Ама къде е този пич, дет ни направиш 2 снимки, аз да направя него за 2 снимки. Не там, ние го хванахме този пич, дет ни направиш 2 снимки, ма трябва и още един да хванем. Още малко и ще ни отрепат. Но ние не позволяваме това да се случи. Леле! Сега един пич трябва да хванем. Тук гледайте как той ни уби в гръб. Таки. Тире. О, видяхте ли го как падна от сградата? Тръповете им падат от сградата. Типично. Трябва да хванем един пич, ама... Не може да знам името, ако се напитате. Абе, ти! На ти, бе! Същността е да нашия. Не ми пука този пич, като се го хване, ще го пребия. Его! Бягай! Ето вижте тука. Набегом го. Много рядко ако убия някой тука. Иначе го хващам. Опа. Но и сега ще ме убият. Ето тука. Его! О! Ето го и капитан Мактавиш, който винаги идва изведнъж. Ти стане с усъстие! Да така, знам, че този епизод беше малък. Другият ще бъде по-дълъг. И сега това ще видим какво е и ще приключваме.
Сент-Браво. Мы засекли 70 самолетов противника в вашем квадрате. Подтвердите. Очень смешно. Нет, не подтверждаем. Неполадки в системе автоматического контроля, сэр. Сент-Браво. Будем искать поломку в оборудовании. У нас все чисто. Видно, у вас там радары барахлят.